shutter speed, блендата и ISO-то. Ден 1 от 3 дневна серия от видеа, където ще ви обясня за какво служат shutter speed, блендата и ISO-то. Започваме естествено с shutter speed, което е супер основна част от механизма на всяка една камера. Това е скоростта, с която тя заснема дадено изображение. Ето ви няколко примера как да го използвате правилно. Ако снимате бърз обект, като да кажем кола, използвате по-висок shutter speed, примерно 1 към 4000, 1 към 8000, в зависимост от това обстановката какво ви позволява. Ако снимате по-бавен обект, можете да си позволите да свалите shutter speed, примерно на една 200 или 1 към 320. За нощна фотография може да използвате даже много по-бавен shutter speed от 15 секунди, за да може снимката ви да стане хубава, ясна и сензора съответно да поеме достатъчно светлина. Защо във видеото имаме правилото shutter speed да е двоен на фреймрейта, с който записваме? Ами, отговорът е доста прост.